Днес е 27 март 2025 година. Това е главен път от Варна за Белослав. Това отпред е комплекс Теримата Москитари. Намираме се в Звездица. Ето сега ще ви покажа за какво става въпрос. Тук тия контейнери не знам доколко добре се обслужват, но вижте какво става нататък. Вижте само. Сега ще издърпам малко, за да се види в цялост. Ето. Тук продължаваме. Става все по-грозно и по-трудно за почистване. Едва ли някой въобще би му обърнал внимание. Нататък продължават нещата. Любопитен съм да разбера докъде ще стигне. Тук даже преминава и река. Ето. Боклуците стигат буквално до нея. Ето и отсам да покажа. Ето ги. Така, продължаваме напред. Ето. Наистина сериозен мащаб. Ето пак да го покажа. В цялост. Бързи крачки. Навътре също има. Ето вижда са там свлачища. И ето тук също продължава гуми. Въобще едно сериозно по мащаб. Незаконно сметище. Сформирано. Ето. Вижда се от пътя.